Здравейте, фенове на красотата! Днес искам да ви представя още един сектор, в който творим. Какъв сектор? Това е изкуство, талант, майсторлък, приказка за красотата. Вече знаете. Досетихте се, нали? Става дума за фризьорство. Обучението по фризьорство при нас е бутиково. Лектор Надежда Грозданова е топ коафьор в Пловдив с европейско признание. Ние в учебен център ПП имаме честа да си партнираме и да проектираме таланти в фризьорството. Искате ли и вие да майсторите красота в косите на хората? Да, заповядайте тогава, защото освен професионализъм и финни тайни на колористиката, форми, цветове, терапии, още много философия в работата с клиента ще научите в нашето обучение. Ще ви придадем любовта към фризьорството. Ако и вие сте човек, който иска да създава красота и да печели от това, не губете време.